Здравейте, приятели! Много често имам запитване в канала как да си приготвят вкусни сочни пържолки. Днес реших да ви предложа тази рецепта. Това са пържолки свински, доста големи и заедно с пресни картофки за гарнитура и морковчета. Предлагам сега моята рецепта. Имам две големи свински пържолки. Те са по около 400 грама, доста дебелички. И тези пържолки трябва да мариновам и да ги оставя така в хладилника за няколко часа. За подправки може да използвате вашите любими подправки. Аз ползвам лют червен пипер, малко сумак. Това е турска подправка, ето така изглежда, с леко кисел вкус. Слагам една лъжица от сумак, слагам една лъжица смлян черен пипер и около половин лъжичка чубрица, 3 чайни лъжички сол. Повтарям, подправките може да използвате тези, които харесвате вие. И разбърквам подправките и с този микс от подправки поръсвам хубаво пържолките от двете страни, така че навсякъде да има от подправката. Използвам цялото количество от подправките. След това увивам в прозрачно домакинско фолио или слагам в пакет и прибирам в хладилника за няколко часа пържолките. След няколко часа вече започвам да приготвям и зеленчуците, обелвам картофите и морковите и ги посолявам и овалвам в малко олио. Прехвърлям ги в един пакет за печене, заедно с маринованите вече пържолки, завързвам пакета и слагам този пакет в една тава. Слагам да си пече във фурна. Аз предпочитам да си пече по-дълго на по-ниска температура. Слагам на 120 градуса и на тази температура оставям ги във фурната за около 3 часа. Ако нямате това време, сложете стандартна температура 180 градуса и печенето ще ви отнеме час-час и половина. След това изваждам ги от фурната. Сега трябва да срежа пакета отгоре, за да се запече и придобие хубава златиста коричка нашето ястие. Е така срязвам, показвам ви пакета. И сега връщам във фурната. Вече дигам температурата до 200 градуса и оставам във фурната за още около 25-30 минутки. Но погледнете преди да сложа във фурната за запичане колко добре са си приготвили продуктите. Месото е много меко, нежно, сочно, дори се вадят костите много лесно. Картофките са също готови. Сега само искат една хубава златиста коричка. И ето вече съм ги изпекла с коричка във фурната. Изваждам от фурната и искам все пак да ви покажа, както съм ви обещала, едни сочни, добре приготвени пържолки. Погледнете, те направо се разпадат. Много са сочни. В пакета също така има лек сос, който иска, може да полее още веднъж отгоре всичките продукти. Това е, приятели, рецептата ми за днес. И в тази рецепта количествата нямат кой знае какво значение. Тук е важен по-скоро процесът и начинът на приготвяне, но все пак ще оставя долу, както винаги, под това видео всичките продукти и количествата им за тази рецепта. А вас, приятели, ви каня отново на моя канал. Заповядайте, оставяйте вашите въпроси, коментари, лайкови. Също така абонирайте се за канала ми, да не пропускате и други интересни рецепти. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро, до следващи вкусни срещи заедно.